Здравейте на всички и добре дошли в едно ново видео, в което днес ще играем на Hello Neighbor. И това е последният епизод, който казвам, че ще играем на бета тройката на Hello Neighbor. Така, ще ви разкажа в момента какво се случи и защо имам тия работи. Значи, в миналия снимах един видеоклип, който понеже разбрах какъв е бъга в камерата или пък в играта, че буквално се забавя видеоклипа, вместо да показва точно, например, но нали виждате как ходя в момента, точно върху тревата. А то все едно хода върху асфалта и все едно хода по тревата. Чува се записа така, абе ще има много хейт, ще откачите. Така че за това ще ви казвам какво направи. Така, отидох до влакчето, качих се върху него, взех дъбъл джъмпа от Nightmare Room-а, взех ето това тъпо нещо, грамофона, и отидох на покрива, и след това паднах. И приключих епизода, обаче видях, че записа е много гаден и не го пуснах в YouTube. По принцип винаги ги проверявам. И затова надявам се този запис да не е така. Ако е така, това ще е последния епизод на Hello Neighbor, защото просто хора няма как да записвам. Така, нека да отидем. Бог естествено, че ще ми е сложил капан. Това е удоволствие за вече. Така, сега трябва да отидем. Да... Ох, да минем от оная мини игра. Чакайте, че много мразя. Ох, за кой имам два кашона иначе? Аз не знам. Напишете ми, ако имате някакви съвети, напишете ми ги в коментарите. Защото за бета тройката ми е доста трудна. Както казах, ще са на епизоди. Хелла Нейбъра, е на епизоди бета тройката. Аз също щупих един прозорец, ама не помня кой беше. А, е той, и обаче видях, че не записвам, и тогава речко и така. Са ни трябва тия два, даже три кашона, за да щупим този прозорец. Хайде, влакче, минавай. Ще ме дразниш. Най-лекото хвърля и ще стане. Добре, се тая. Така, въпросът ми е, т.е. не че ми е въпроса, искам да отидем да взема тортата, да пусна грамофона. Ми хора, ще трябва малко да съм авка. През това време ще ви разказвам нещо, какво ми дойде на ума. Его е съседа. Здрасти, приятел, ама няма как. Ай са, ела, тука ли има стълба в бета тройката? Как ще скачиш, ми е много интересно. Никак. Пак може ето тук. О, хора, между другото. А, има още, видях сигурно. Това е още един хак, който не се сети, че го има. А именно с прозореца. Може да се също качим. Ето, тази стая може да се качим също на покрива. Даже има две кашони. Да пи кашони, леле! Грамофона ми взе. А, не, не ми взе. Ето, хора, от тук може да отидем на покрива. Ако сте забелязали.
А. Майде. Чакайте хубаво. Ох. Топкашон. А, не, не мога. Трябва ми всъщност дъбъл джъмп, за да успея. Да. А, хора, да. Но имам две идеи, те са от тук на покрива и от тук на покрива. Но та е по-пряка. От тук трябва да влезете от тази стая, там и... Да. Бък, орнот. Абе, хора! В миналия епизод аз взех ли дъбъл джъмпа? Не си помням, ще отида след това видео да го видя да ви съм знал. Освен ако това се получи хубаво. Не! Ле, стигаде, човек. А, ето, от тук мога да отида. А, тук е, това беше доста малко. Оле, бех на ръбчето. Ето го и влакчето. Не знам, хора, но това нормален влак, буквално как да кара по тия релсите. Не знам, хора. Чакайте, хора, че ми звънят по телефона. Хора, свърших. Записвам ли? Добре, записвам. Само да видя дали... Защото малко ме е страх, както знаете. Добре. Нещо? Тука? Хоп-хоп-хоп. Добре. Исках да си тествам камерата, дали не ми прави някакви ебавки. Добре, взехме манекена. Сега забрех също обаче да... Така, и вече може да вземем зеления ключ и това ще бъде от епизода за сега. Хора, надявам се да ви е харесал този епизод. Ако е така, не забравяйте да си чупите лайк бутона, да се абонирате за канала ми с камбанката, да оставите по един лайк на това видео и да споделите с приятели. Аз бях Алекс и чао от мен!